Една млада монахиня била блъсната от тротинетка и се озовала на ония свят. Само че не в рая, а на другото място. Звънка тя на Свети Петър, казва му: Свети Петре, аз съм правен да махнима от тука. Тук са едни такива простаци, нагли. Даже един ощипа по това место, нали се сещаш? Обещал Свети Петър, ама се заплеснал с две тинейджърки, пристигнали с един голф и не я преместил. На другия ден пак звън към монахинята. Свети Петре, моля ти се, до вечера ще организират оргия с алкохол и секс. Един даже каза, че ще ми разбърка карантията. Не знам какво значи това, ама нещо лошо сигурно. Свети Петър пак се заплеснал и пак не я преместил. Звънка на третия ден телефона. Пешко, сладурче, може вече да не ме местиш. И тук ми е добре.